Здравейте, хора! Днес ще снимаме на Schoolboy на практис моче да разучим самата игра и да не губим време, направо цъкаме старт. Не се чудете, що не сме пуснали музика. Така ще ни копирайтнат видеото иначе. По-добре без музика, отколкото с музика. Извинете, просто една ръка. Здравейте! Обратно сме. Сега само трябва да намерим бъкспрея. Избягваме, защото ще се опитаме да направим глича от хладилника. Който не знае, гличът от хладилника се прави ето така. Хоп, хоп, хоп. Хора, видяхте ли? И аз без исках влязох, хора. Но аз не мога да го взема, защото нямам бъкспрей. Добре, сега ще разсетнем играта. И вече поне знаете как се прави глича. Окей, чакайте само заредим. Може да отидеш към бакрумите. Ще направя браунинг ендинг. Който не знае този ендинг е просто да се удавиш. Добре. Ето, хора, пускам видеото отново, просто го спряхме за малко. Оп, и веднага. Добре, започваме отново. Да видим тук дали има нещо. Разбира се, то се знае, че и в другите шкафове няма да има. Окей, отиваме отвън директно. Тук сме на практис мод. Който не знае гличът от хладилника, аз вече го показах. Добре, трябва ни само един елемент. Оп, тук сме открихме дъщица. Беги бе, мама. Бъкспрей, не. Тук. Охо, антифат. Не ми трябва, хора. Напълно безполезен. Защо е толкова тъмно, обаче, не разбирам. Хора, вие виждате ли нещо? Защото ние виждаме пълна тъмница. Хора, аз в момента не знам къде съм, не искам да ви лъжа. Пълна тъмница е. Добре. Тук сме само трябва да изчистим, че екрана е малко мазен. Само ни трябва бъкспрей. Добре, може би ще се вижда повече като светна лампата. Ох, колко са. Хора, тия си обаче трябва да са много на сянка, че да се вижда. Може би бъкспрей. Пъхнете се в си осадни. Бъкспрей, не. О, хора, някакъв ключ намерихме. Но също да не забравяме, че ми трябва и кружката. За килера. Тук дали има нещо много ясно, че не. Чук! Въобще не ми трябва. Но не пречи да го имам. Хора, тия си просто толкова досадни. Имате късмет, че не сте тук. Добре, намерихме. Хора, между другото, не сме проверили в банята. Ще спусай между тебе. Още. Много са досадни тия си хора, просто нападат всичко. Няма никаква храна. Хора, кружката е тук. Виж, кружката е тук. Но за тази цел... Туалетната? Не, в едно място в туалетната. Мисля, че не. Обаче ни трябва отверката. Дали може да е... Тук? Тихо е. Тук? Не. Дали може да е в колата? Защо нека видим. Ти не си отключил, бе! Сега ще отключа, виж, ще държа ключовете. Като ти нямаш ключ. Добре, дъска. Не ни трябва. Защо да не ни трябва? Така за какво ни? И за какво ни е дъска?
Не ни трябва, нали ще правим бък. Както в миналата игра. Какво? През мазето ли бе? Не. А през къде? И чакай, какво държи? О! Кучката държи отверката. Кучката. Кучката държи отверката, хора, кучката държи отверката. Кучката. Песен, Сензора, ще сложи сензор. Да, много извинявайте за тия думи. Ох, тио си. Благодаря ви много. Благодаря ти, Бог, че си ги създал. Но може би това бък... вече е бък. Да, стига това. Да, стига бе, това е гадно. Добре, Ще пържолки. видя как се слагат Ето е пържолката. Хора, мисля, че ще минем играта. Просто ми трябва елементарния бък спрей. И минаваме играта, хора. Мокни бе, не разбираш ли, че сега няма... Извинете, хора, ще има реклама. Ето ни, хора, пак в игра. С готвената пържолка. Сега ще я дадем на кучето, ще вземем отверката и ще вземем лайт бомба, демек кружката на български език. И да видим дали в килера може да бъде... Добре, кучко, ето ти. Бързо. Ето, взехме отверката. Сега сме много добре. Знаете ли какво ще направим? Продължение. Оперете бе! Взимаме маркуч. Много са тъпи от тело си. Добре, взехме маркуча. Сега ще... Твоя маркуч? Сега ще го сложим тук. И ще пуснем водичката. И сега просто ще отидем да вземем крушицата, която всъщност е доста нужна. Крушицата. Опа, грешна страна. Ето, тук взимаме кружката. Оп! Перфектно, хора! Перфектни сме просто. Окей! Перфектно. Дали обаче бък спря ще е тук? Хора... О, видиш, ампироните, но абсолютно не ни трябва. Може би този ключ ще е за тук. И тук има батерия. Второто най-безполезно нещо, което изобщо... Хора, тия оси са много гадни. Защо? Тъпите оси. Защо всички оси през живота ми не съм виждал толкова оси? Да, са всички дойдоха тук Точно точно при нас. за видеото, да. Защото са любопитни какво снимаме. Обаче какво ще ни трябва още? О, да, ще ни трябва много. Ахаха, хора, имаме проблем. Никъде няма бък спрей отново. Хора! Намерихме бък спрея! Къде бе? Пълни късметли сме, хора. Ето тук беше бък спрея. Тук вътре. И сега мислим да направим браунинг ендинг. Добре. Готови ли сте? Сега обаче идеята е дали ще успеем да направим гличата. А, не, грешка. Хоп, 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 хоп. Фърстрей! За малко. Бях го направил преди това, даже нямах бък спрей. Да, буквално къв... Омага, хора, успяха. Yes! Паразит. Паразит. Ти си паразит? Ти си паразит. Хора, мисля, че минаваме играта. Не мисля, а ще. Трябва да се удавиш. Да, сега трябва да се удавим. За нов ендинг. За това е новия Хоп, хоп. ендинг. Само да ви кажа. Окей. И сега къде трябва да се удавиш? А дали може да направим кар ендинг? Кой е това? Да се убие? Добре, хора, готови сме. Само обаче няма да ескейпваме. Защото трябва да направим кар ендинг. Ескейпнахме. Нищо, това мисля, че също трябва да е нов. Ти излезна. Сега трябва Да, знам. всичко от начало. Нищо. Да, бък спря да е на по-хубаво място. Хора, ще направим... Сега всичко О, 4 трябва да е от от 8 начало. ендинга обаче. Имаш 4 Сега ендинга. всичко трябва да е от начало. Тъпичко, но може би ако бък спре на по-елементарно място, ще успеем много по-бързо да направим игра. Първо провери там, където беше. Добре. Пресвам то старт и сега ще има реклама. Познавам играта. То сега. Да. Добре. Особено там. Добре, хора, пак се включваме и се молим бък спря да е в Знаеш ли, кухнята. защо има толкова уси при нас? Що? Там аз се изплувах Може. от бомбоните. О, хора, моля ви се да е тук. Yes!
Yes! Първото шкафче го намерих. Окей, можем. Бък спря. Кое шкафче? И фърстра... Забава къде съм. Аз току-що да не минах през стената без да искам. Направих глича, ама не отидох отгоре, а минах през стената. Ако това сте го видяли... Хора, видяхте ли? Ако това сте го видяли... Ти снимаш ли? Хора, защо? Обаче не се... Добре, тук. Хоп. Добре, хора, отново успяваме да миеме играта. Само дет... Тази добрите сме. Вече, но това е на практис мод. Добре. Верно. Неопувър, вече имаме демек... Не знам как се казва. Кролбар на английски. Добре, хора, перфектни сме. Сега пък няма обаче като миналия път да правим. А ще мием като мъдрите хора. Тук. От жичките. И са... Ще минем на... Не успях. Добре, нищо. Мисля, че пак можем да се покатерим от тук. Дап. Правилно съм мисля. Легни. Добре. Сега трябва обаче да минем перфектно по ограда. Внимателно. Много внимателно, хора. Както виждате, едва се движа. Най-страшно беше някакви хора да слизат да ми дърпаха ръката толкова силно, че болешата 10 минути и ми събираха. Хора, за малко я падна. Видяхте ли от това? Не. Аз буквално слязох надолу и се слайднах. Омага, пак за малко. Омага, хора. Yes! Сега няма да ескейпнем. Окей, това е добре. И сега... Стани прав, Фишерман е тук, виждаш ли? Прав. Аз съм прав. И сега отиваме вътре И се удавяш. и чакаме да се отдаем. Това е един ендинг, наистина играта го измислила. И работи. Но трябва Това да да не се ти е чака Майнкрафт. доста време. Но трябва да се чака доста време. Остави на едно място. Не знам дали така може. О, Побеш това. риби. Хора, видяхте ли рибите? Признавам си, това преди съм го правил, но не съм виждал риби. Мисля, че са ги добавили в Summer Event-а. Добре сме. Трябва да се отдаем. О, хора, не се отдаваме все още. Колко време трябва да се удавиш? Много се чака, за да се отдавиш. Колко много? Много. Колко минути? Една-две. Това е много малко, бе. Това е много. За В играта. истинския живот се удавиш за... За 40 секунди. секунди. Ой, виж къде избега рибата. За 30 секунди и си умрял. И си се удавил. Добре, мисля, че съм под водата. Добре, хайде да се удавя. Може ли да се удавя? Омага. Това е много тъпедит. Знаете ли какво? Ще хода първо само напред. После ще се обърна и ще хода само назад. Ела. Може би ще мине много време, така че мислим да скип. Хора, сега не сме сигурни, но майче си го махнали. махнали се този момент. Хора, тика. За малко ще спорим видеото, за да видим дали са го махнали. Давай. Хора, снимахме. Да, сега махнали се го този ендинг пайн. Може би, но още не сме проверили, но ще видим. Дълго просто трябва. Сега просто ще отидем до бакрумите. Ще Може би видите. повечето... Напред сме. повечето Нали от хора, вас- нали виждате това размазаното? Това е краят на мапа. Това е краят на мапа, а до там има много. А как се тича? Няма как. А как Може тичаш? само с мод меню. А мод менюто, хора, от тези вас, които не знаят, се отключва, когато направиш всичките 8 ендинга на нормал или easy mode. Ние сега правим на практис, но много ще тренираме да правим и на easy. Ние знаем как. Не ме питайте колко видеа съм гледал на тази игра. Хора, вижте колко още много Между има. другото, повечето от вас са забелязали една черна къща,
когато са се опитвали да направят бакрумейнинг. Това е къщата на рибаря. Да, на рибара е Само това. да ви кажа, има чакайте. още една игра, която се казва Metal, която също е създадена от създателите на там. Натам е някъде. Не на там. Към размазаното, на тук. Да, знам, че е натам къщата. Да, и има тази игра Metal, е създадена от създателите на Schoolboy и там има един рибар с маска, който те гони и има 5 ескейпа там. Не 8. Същата е. Хора, ще спрем видеото, защото много време ще отнеме. Ще се включим в бакрумите пак. Когато влезнем, да. Когато наближаваме. Хора, ето тук сме Стигнали сме! Стигаме до бакрумите. Ето го, хора! Дай ми на мен да игра бакрумите, защото знам как да бягам. Хора, виждате ли? 3. Само можем да включим звука, защото няма музичка. Включи малко. Добре. Е така. Е така, да чувате нещо. Добре, скочи. Дай напред. Стига, дай. Чакай, кога влизаме? Сега. Хора, влязохме. Влезахме в бакрумите. Не знам дали чувате гласа. Сигурно. Малко намали за всеки случай. Ще намалим. Добре, за всеки случай намаляваме все пак. Има едно огромно чудовище с едни много гадни пипала. Аз го видях. Той вчера го беше видял, просто не снимахме на видео, за което се Да, извинявам. за съжаление. Трябваше да снимаме. Беше много гнусно. Да, едно голямо Огромно с Пайче. някакви огромни пипала. Къде си? Къде си твоето? Все още не се чува. Вие не чувате нищо, може би трябва да си сложите телефона до ухото, за да чуете. Няма да рискувам да ходя натам, много е. Добре. Все още нищо не се чува, хора. А какво трябва да направиш там? Никъде, просто бягаш от чудовище. И дори да те хване пак е енд. Хора, защо? Чува се нещо. Защо тук има лампа в пода? Тук. Добре, все още не му се чуват пепалата, за което съм много изненадан. Когато почва да вика мам! Сещаш ли се? Да, мами! Е така вика той. Защото чува стъпките на... Поне все още не се чуват много странно, за което... Хора, много е страшно тук. Вие сигурно сте били, ако играете Schoolboy. Ако не, трябва да започнете. Яка игра, казвам ви. Много е яка. Ние доскоро също не играхме, само да ви кажа, но започнахме. Но ние просто сме играли много пъти. Добре бе, хора, къде е това чудовище? Вече сигурно се разхождам от 2 минути от бакрумите. О, не. Много скери коридорче минавам. Това е много тъмно бе. Добре, чудовището го няма. Той е някъде тук и броди в момента, но го няма никъде. Дали на Practice Mode обаче има чудовище? Ма чакай бе, ние вчера бяхме на ние Practice. миналия път бяхме на... Да, и ескейпнахме, имаше ли? Сигурен ли си, че си го видял? Да бе, чух му стъпките и го видях. И той тогава каза, мами! Сещаш ли се? Хора, ако го намерим, ще ви увеличим точно като каже мами. О, вижте как е бъгната тази светлина. Опа, без да искахме. Спри бе, какво правиш? Аз съм свикнал от лича с хладилника. Проект къде може тази гняз мръсна. Цензур. Чува се само. Е, сега ще увелича, за да чуете. Това. И не се чува звук от чудовище. Но то това не е музика. За какво ще ни баннат? То няма да ни баннат, то просто това са стъпки. Направо ще го увеличим, сега да чуете. О, как се... Моля ви Коли, се. ще чувате ли го? Да! А не. Само. Това си ти бе. Чух му по палцата. Не знам дали го чувствам в един момент, се чува буквално. Можем да пуснем реплей.
Ето го! Къде? Чувате ли го? Ще го оставя да ме хване, за да изпълня. Къде? Хелна, къде? Хора, чувате ли го? Чувате ли го? Видяхте ли го? И хора, най-накрая се оказва, че това всъщност е сън. Да, и гледайте сега. Ако няма реклама. Ето, Не, оп, ето вижте, това е сън. и е сън. Изпълнихме ендинга. Чао! Чао, хора, ще се видим следващия път.